акцентът за България на тази среща? Акцентът не само за България, ами въобще за, и за двата региона, защото тя е междурегионална, както виждате, държави членки на Европейския съюз и на Съюза за сътрудничество в залива. Акцентът е повишаване на сигурността и задълбочаване на отношенията, вече което задълбочаване доведе до икономически и търговски развития, но най-вече деескалация в Близкия изток. Знаете, че Съюза за сътрудничество в залива е с добри възможности да влияе в тази посока. Така че това са целите на днешната междурегионална среща. Смятате ли да поставите въпроса за българските заложници в региона? Не е подходящ форума за тази цел. Не спираме всички институции в България да правиме всичко по силите си, за да могат да бъдат освободени двамата заложника. Всеки ден полагаме усилия в тази посока, но е много специфична и деликатна ситуацията и може би в двустранни срещи би могло, но официално не е подходящо да се повдига тази тема на това ниво. Господин премиер, защо България до сега не е поискала санкции срещу бунтовниците, които са били тези заложници? Не мисля, че има връзка между двете. България, знаете, че последните два доклада на комисията и на Европейската централна банка бяха юни месец. В момента, в който бъде изпълнен четвъртия критерий ценовата стабилност, ще бъдат поискани извънредни конвергентни доклади. Надяваме се, че до края на годината ще покрием и този критерий. От 4 покриваме 3, само един не покриваме, който ви казах аз, ценова стабилност. В момента, в който бъде покрит, веднага ще бъде поискани такива извънредни доклади. Разговорите с комисията за плана за възстановяване и устойчивост. Има ли шанс да получим втория транш и кога? Мисля, че знаете какво е развитието. Първо трябва да бъдат променени решения на Народното събрание, за да може да поискаме, не ние, ми което и да е правителство, промяна. Има договорки с Европейската комисия, но няма как да нарушим действащи в момента решения на Народното събрание, така че ако позволят народните представители, може да пристъпим към реални действия, смятам с добър резултат. Господин Главчев, днес има акции срещу купения вод. Вие вчера поздравихте МВР за действията срещу купения вод. Има ли вече по-ясен профил? Кой инициира купения вод и какво ще постигнем за оставащите 11 дни? Значи, това е работа на разследващите органи, на тези, които всъщност провеждат досъдебните производства. Там би могъл да се направи такъв анализ. По-важното е, че МВР реагира на всеки сигнал в рамките на своите правомощия, съвместно с прокуратурата, разбира се, и взема мерки, както виждате, вчера аз изнесах информация, но тези действия ще продължат до последно, докато приключи изборния ден.